пускай я. Беше голема борба. Чай да се съвземе. Голям балканец. Браво. Тя се избори повече от Нищо, тя почти, Тази се почти е замина готова. устата. Да, остави я, тя почти е готова, тръгва. Си я виждам. Тя е съвсем мъничко и трябва да я тръгнала. Тя не е седела повече от 30-40 секунди на малко. Ма ти си е изморил доста. Абе, знаеш ли как ме измори, бе? Ти знаеш ли? Какво ти казвам? Сега ще тръгне. Спирано, бе, Ще тръгне. Спирай. Айде, спира. Това знаеш Ще как тръгне. се вади така дива риба. Човек. Ти голям тупан човек. Айде я бутни малко да я дължиш. Чакай, нека да се вземе. Още съм на клип, да знаеш. Искам да си тръгне рибата хубаво. Аз не се съмнявам, че тръгне, защото тя не е съденито си я мъчил толкова, навънка не е седяла. 15 минути се бори. Ама ти си я борил доста и тя са на мощи. Чакай. Но... това е трофей за тука, човек. Това си е... страшна. Аха! Красота! Как отплува красиво. Радвам се.